pani poseł o zabranie głosu na zakończenie debaty Catch the Eye. Благодаря, господин председател. С приемането на този доклад трябва да покажем зрелостта на хора, които умеят да учат уроците от ситуациите, през които преминават. Източното партньорство е поставено на изпитание, защото само някои от страните са негови ясни привърженици и при тях не сме свидетели на някаква неудовлетвореност или колебания. Това са европейски страни. Съвсем естествено е да се стремят към общите европейски ценности. Проблемът е в това дали и доколко Европейският съюз ще съумее да използва потенциала за интеграция в икономически, социален, морален за гражданите на тези страни аспект, при запазване на тяхното етническо, езиково, културно разнообразие и суверенитет, без революционен ентусиазъм. С източното партньорство имаме шанс да преодолеем поне част от проблемите, които успяхме да генерираме в отношенията с Украйна. Нека потърсим по-дълбоко сътрудничество в областта на образованието и гражданското сътрудничество. Именно изпитанията, пред които ни поставиха отношенията с Украйна, трябва да ни направят нашите послания по-ясни, по-конкретни, по-точни към страните от източното партньорство, което трябва да се превърне в партньорство от взаимен интерес. Благодаря. Dziękuję bardzo pani poseł. I gdyby pan komisarz zechciał mówić po czesku, w swoim własnym języku, to mielibyśmy słowiański wieczór. Oddaję głos panu komisarzowi o podsumowanie tej debaty w imieniu komisji. Może jednak.